Как да изберем колода и как да разберем, че тази колода е правилна за нас? Здравейте, приятели! Започваме с първата тема. Темите ще бъдат кратички, за да може да се усвоява по-бързо и по-лесно съдържанието. Как да си изберем правилната колода за нас? На първо място, моят личен съвет, към всички вас, ще е следният. Много е важно колодата, която видите, тя да привлече вашето внимание. Това може да бъде като индикация на неща, които са свързани с илюстрация, с цвят на самата колода, с някаква взаимственост. Т.е. вие виждате самата колода, някъде сте я разглеждали или примерно ви е попадала като картина или като примерно в някой сайт някой е правил ревю на самата колода. И съответно вие виждате и разпознавате, че това е за вас. Тоест тя ви привлича по цвят, по картина, по начин на тълкуване на картите. И тук може да си направите един анализ. Може да погледнете самите карти, без да знаете самото значение и самите вие да се помъчите да разтълкувате нещата, които са важни, които виждате, картинките, които виждате. Например, аз доста често работя с ето тази златната колода. Тя е много мека, даже аз с нея ще работя, като представям големите аркани и малките аркани. Тя е много мека, тя е женствена, тя е креативна, самият цвят е много интересен. Всичко, което виждам на самите илюстрации, по самите илюстрации, буквално говори. И може да си направите един анализ, да речем, какво ми казва тази карта. Какви са нещата, които усещам, когато видя тази колода. Има ли неща, които ме притесняват, когато започна да работя с определена колода. Сега, ето друга колода, която в момента тук ме е на бюрото, защото съм работила. Харесала ми е кутията. Харесало ми е и самият цвят, т.е. самата опаковка, самата плътност на картите. Ако имате възможност да ги пипнете, доста често са опаковани и не можете да ги пипнете, но ето самите картини, самият нюанс. Жълтото е по-меко, по-неутрално. Цветовете на самите карти. И когато вие хванете една карта, буквално я усетите като плътност, като илюстрация, като цвят и като тълкуване. Ето, например, това е десятка на голямо аркан, колелото на съдбата. По-женска енергия, по-женствено усещане. Когато започнете да работите, вие ще установите, че има доста жени, които търсят начин, в който така да получат отговори за любовните си взаимоотношения. Общо взето това са теми табу, които са много разглеждани, но истината е, че е много важно да пренастройваме нашето внимание през енергията на карти Таро към съответният проблем и самият клиент да достига до резултати, които така ще получава. И когато видите самата колода, виждате, ето тук сега в момента, рицар на жезлите. Когато знаете, че жезлите това е действие, огън, страст, жезлите са свързани с елемента огън, тогава няма да имате проблеми през илюстрацията, червеният цвят, наситеността на самата карта, младият човек. Тоест, рицарят това е промяна. Млад човек тръгва към промяна, към действия, към нещо ново, към нещо страстно. Може да създадете, да речем, 5-6 изречения от една карта, дори примерно по 15 минути може да говорите на една карта. Истината е, че тя трябва да ви грабва. Ако да речем не ви грабва самата карта, тази колода не е за вас. Или тя ще бъде във ваша служба малко по-късно, в малко по-късен етап. Сега, има разлика между Таро системата и Ленорман системата и Кипър системата. Всичко е различно. Сега, тук, понеже аз обичам да работя с Кипър, създала съм такава система, през която работя с карти Кипър и правя диагностика.
Сега всички карти тук в момента, които ги виждате, те са много цветни, те са илюстрирани. Самият художник илюстрира буквално и рисува по самата карта. И когато ние знаем значението и от карти Таро, през карти Кипър можем да правим различни диагностики. Но сега аз, примерно, съм се обучавала в руската школа за Ленорман, за Таро, но Кипър съм я освоила малко по-късно, но тя ми стана любима, защото Кипър стана като част от първия етап в работата ми с Таро, което също може да го приложите. Защото когато вие работите през карти Кипър, правите диагностика, така давате по-пълна преценка на самият клиент и след това започвате да разглеждате самите въпроси. Ще разгледаме различни подредби, но истината тук е, че самата колода трябва да ви грабне. Сега ще ви покажа и други. Ето сега ще ви покажа различни колоди, които мене са ме грабнали, тъй като, да речем, аз съм искала да насочвам енергията към нещо, което е свързано с чакри, съдба, карма, кармични връзки. Таро може да бъде като ориентир на всичко, което може да дадете като насока и е много важно, нали, когато вече избирате колода, с която ще работите, след това да си надграждате с различни колоди, тъй като това ще ви даде още по-пълна яснота. Ето сега, аз съм си поръчала Таро, колелото на съдбата. Тази е много подходяща за ежедневни колода, която е за ежедневни гадания или за нещо, което е за седмични прогнози, нещо, което е свързано с съдба, колелото на съдбата, съдба, претворяване, нов път, истина, историята на самия човек. Нещо, което служи като съдбоносни развития, които могат да се случат. Ето така, аз примерно съм преценила, пак е светъл цвят, пак е нещо светло, нещо креативно. Друга колода, която много харесах, това е Таро на магиосниците. Хареса ми самата конструкция и ми хареса самият нюанс, т.е. всичко, което е отзад и всичко, което се случва ето тук на, да речем, на ниво малко по-тъмен, нали, малко по-тъмна колода, която символизира изчистване. Т.е. символите са много красиви. Самата символика на самата карта, ето висшата жрица, виждате колко е красива, има наситени цветове, има така доста креативност, която може да се взаимства. Също така, да речем, ето тук осмица на чашите. Осмица на чашите, това е енергия, която буквално се тълкува. Отдалечавам се от емоционална зависимост. Самият художник много добре е илюстрирал абсолютно всичко. Ето сега карта умереност. Карта умереност, виждате голям аркан, а не десятка пентакли е това. Много красива жена, която държи книга, вещерска карта, символика за зименост, стабилност, креативност, но и също така тълкованието на... това е девятка, не е десятка. Нещо се заблудих. Девятка, символика, в която жената чете и преминава през път, който е наситен с нещо, което е необходимо да премине, въпреки всичко, което, нали, вече и се е случило. Но самите илюстрации са много красиви. Леко съвремени, леко наситени, леко така мистериозни. И вие ще имате усещането какво всъщност ви е необходимо и какво всъщност ви привлича. Много е важно да усетите това усещане. Тази колода ме привлича. Разглеждайки самата колода, аз мога да я свържа с определен въпрос или тълкуването на тази колода на мен ми допада, тъй като в момента аз разчитам самата енергия на самата карта, защото е много важно да се свържим с енергията на карти Таро. Тук тъмният оракул, това е нощен оракул, но аз лично го използвам, той е така доста агресивен. Аз го използвам примерно за чистки и за неща, които, нали, така искам да подхраня, да подсиля, да видя какви са сенките, да видя какви са блокажите, за блокажи, за отблокиране. Тъмните карти, това са по-тъмна енергия. Тъмна не означава лоша енергия, но тъмна по-силна енергия от по-светлите. И винаги ще имате и някакви такива, които ще ви допадат. Сега лично на мене тези много ми допаднаха.
Аз не ги използвам за общи четения, аз ги използвам индивидуално, но самата илюстрация отзад и самата енергия на самите карти. Просто буквално тук се чете съдбата, кармата, пътя, пренастройката. Какво всъщност като сянка чисти човек. И всичко това, когато знаете основната символика на основните значения на боите, на чашите, на пентаклите и така нататък, и на самите оракули, много бързо можете да си подсказвате, т.е. когато започнете да работите с картите, да сложите от друг оракул или от друг десте, от друга колода карти, за да си добавите информация. Ето сега, например, тази колода ми е подарък, карти Ленорман. По принцип тя е много лека, тя е за ежедневни гадания. Ленорман по принцип е за нещо, което е като Кипър, ренесансово, нещо много, много, много далечно, нещо, което е много свързано с неща, които са от Ренесанса, буржуазията, от далечните времена, но карти Ленорман са много силно изразени, т.е. те са много силно илюстрирани и картините им говорят. Докато при Таро вече, нали, има символика, има си цифри, има си числа. Тук сега, ето тази колода, съм си я вземала за ежедневни гадания. За ежедневни гадания. Това е колода, която всеки дневно можеш да си гадаеш на всякакви теми или примерно карта за деня, съобщение от деня, нещо, което е свързано, нали, с деня. Това е много, много силна колода, която е пак тип Ренесанс. Тя пак ми е подарък. Аз доста рядко я използвам, но тук използвам само големите аркани, защото самите илюстрации са много рамкирани. Виждате ли? Самата илюстрация е много рамкирана. Тя е малко малко по-типична. Ето карта смъртта. Самите, примерно, ето малки аркани. Виждате ли как са изобразени? Няма толкова много картини, няма толкова много илюстрации. И затова аз използвам тук само големите аркани или, примерно, част от нали, малките аркани, чашите. И това е като цяло, нали, нещо, което не трябва да ви прави впечатление, че вие самите трябва поради ред причини, защото еди коя си гадателка или еди кой си човек използва тази колода, трябва самите вие да усетите дали разчитате самата енергия на картите. Дали картите, когато ги хваните, те започват да ви говорят, въпреки че, нали, не знаете значението. Ето сега това е друго таро, което е така доста цветно. Доста рядко го използвам. То пак е много обрано и не така за ежедневно, за типично ежедневно гадание. Карти Ленорман, те са в два варианта. Това беше първото ми таро, което съм си го купувала. Това е таро на Райдер Уейт. То е доста така нетипично, но с него съм започнала ритуалите, които съм си правила. Ето това са големите аркани, доста цвят, доста настроение, доста изказ има в самите, нали, карти. Не съм използвала това таро доста дълго време, но с това стартирах и с него работих по ритуалите. Когато, нали, правя ритуали с свеж, с сол или с някакви други неща, доста често съм го използвала. Воса коление също, когато използвам, защото там се правеше и диагностика. Имам и такива карти, които са за чакрите. Когато вие знаете значението на чакрите, буквално по цвета може да се ориентирате и по картината. Тук няма кой знае какво значение. Тази колода пак е таро, която може да се използва ежедневно. Мен ме е привлякла, защото е такъв светъл, дневен цвят, хубав цвят, спокоен цвят. Мога да прилагам тази колода в, да речем, теми, които са свързани с интуиция, свързани с самия човек, с прехода, с съдбата, с нещата, които го очакват. И така по този начин самите вие ще усещате тъмни колоди, или харесвате, светли ли, но най-важното е просто те да ви говорят. Това е руско таро. Тук също така това ми е подарък от една клиентка, която живее в Испания. Беше ми направила подарък. И това е златното таро. Самата кутия е много лъскава, много така нетипична, нали, много нетипично за гадаене за ежедневието. И има много такъв красив нюанс, бляскав нюанс.
Виждате го, предполагам. Всичко това го има на руски, има го и на английски. Но като цяло самата колода е много хлъзгава, много тежка. Тя не е за ежедневно използване и се използва, аз лично така съм я видяла, нали, като колода, която е за специални случаи. Така, тук също така, сега ще ви покажа това таро, магичното таро. То е доста вече, нали, така окъсано от... Не е това. Най-вероятно съм сменила трубичките. Да. Магичното таро, предполагам го знаете, то е доста вече, нали, така от употреба използвано, но това за начинаещи е много хубаво. Магичното таро, тъй като има много богати цветни илюстрации, които са свързани с различните аспекти, големи, малки аркани, общо взето има много цвят, много настроение и има на български надписи на български, които в момента можете, нали, така да ви улесняват, когато стартирате. Магичното таро, аз лично с него съм започнала да работя и след това вече съм си навзимала различни такива колоди, които са ми допадали. Но основният критерий е не мисълта, че всички там гадатели или таролози по принцип използват определена колода и вие да използвате, а по-скоро нещо, което вие го почувствате тук, вие го разчитате, грабва ви вниманието. Сега, тук има един оракул, който, този оракул по принцип е любовен оракул, много красив, той също ми е подарък от една жена. Самата изработка на картата е много луксозна, лъскава, оригинална и не е за ежедневно използване, но таро и оракулите са две различни неща, като през оракулите вие може да вземете още по-голяма информация за неща, които ви вълнуват. Сега, ето, например, ето тук имам едно марсилско таро. Аз лично, не че не мога да работя с него, но някак си не е моето. Но просто си вземах това таро, за да имам някакви колоди още в самото начало. Буквално си купих, защото някъде може би съм видяла. То е малко трудно трудно е за разчитане и някак си плавно не върви енергията, лично при мен. При някой от вас може, нали, да има съвсем различен обрат, но като цяло има колоди, които не ме грабват, но ги имам, защото или са ми подарък, или примерно така съм ги взимала в самото начало. Ето това е много леко таро, това е градинското таро, свързано е пак с жени, женска енергия, с енергията на природата, т.е. тук можете да разчитате ежедневни казуси, карта за деня, седмична таро прогноза или пък примерно каква е насоката, какво примерно е необходимо да знаеш, съобщението, което идва за теб точно в този момент, каква е твоята енергия, какво се случва в теб. Т.е. насочено е по-скоро към жени и към по-ежедневни битови проблеми, които, нали, вие може да ги разгадаете. Сега е тук, последно си взимах, ето тази колода, тя е на руски за рода. Тъй като сега, примерно, аз имам някакви познания, нали, както предполагам, че и вие, но за тези познания е много важно, не всеки човек може да стои там 30-50 минути да стои да гледа, а по-скоро трябва да има, защо таро е инструмент, трябва да има някакво действие, движение, за да могат очите на хората да гледат нещо, което се движи. И когато вие плавно го правите, грациозно го правите, имате финес към самата карта, към самата енергия на картите, това се разлива в разказ. То е просто като един разказ, който вие разказвате на съответната аудитория или на самият клиент. И е много важно, пак, нали, може да го казвам вече за не знам кой път, но е много важно самите вие да усещате самата енергия на потока, на самата колода. И да речем сега, колкото и да, нали, да работя всеки ден с тези карти, те са ми любимите. Когато аз ги хвана, буквално във всеки един момент, която и да изтегля, за мен тя говори, тъй като те са ми любими, те са меки, те са много наситени, те говорят, картите просто буквално се сливат с това, което искам да кажа и дават възможност да се пренареди цялостният процес
И аз усещам тази колода и затова тя, виждате вече от използване, нали, как изглежда, но това е от работа, така че това, което усетите, вземете него. Нали, вземете това, което ви говори. Вземете нещо, което наистина може да работите първоначално само с една колода и оттам нататък да започнете да надграждате. Истината е да се разчита, да се прочита самата информация през картата, да се задават правилните въпроси, да има хигиена и правилна култура на работа и всичко ще бъде наред и ще имате търсене и ще ви казват, вие не сте като обикновените таролози. Тук не се квалифицирам нито аз, нито примерно съвет от мен, като гадатели или пък таролози, а по-скоро като хора, професионалисти, които вие самите пренасочвате през инструмента, който имате, към въпроса, който клиентът ви задава и в същото време пренасочвате неговата мисъл към точно това, което той трябва да разбере, да осъзнае, да анализира и така нататък. Защото в противен случай ние преиграваме и от стремежа си да кажем толкова много неща към клиента, да му кажем толкова много неща, защото ние много знаем. Обикновено той се обърква и не може да разбере какво всъщност да направи или какво трябва да направи. И ние буквално работим, т.е. ние в момента буквално ние му вършим цялата работа, а това е негов път. Нашата задача е да пренасочим, да дадем посока и да дадем някакъв избор на този клиент да вземе някакво решение и той трябва да знае, че Таро не е някаква фиксирана система, в която ще ти каже днес стъпваш тук, утре там и в други ден ще си на правилното място, а по-скоро подсказка. Таро е връзка с душата, връзка с подсъзнанието, връзка с онова скритото, което самият клиент не може да го види и вие за това ще бъдете там, за да можете да дадете насока. Така че, благодаря ви за вниманието. Продължаваме натам в следващата лекция и урок, видео.